Добро утро на всички! Много се радвам, ако някой слуша този запис, независимо къде се намира, независимо по кое време. Аз съм Валентина Христова и моят канал е Божествени послания, свързан с духовно изцеление, процъфтяване и успех, по начинът, по който Бог го е замислил за нас. Ако все още не сте се абонирали за канала ми, може да го направите от бутона по-долу. И сега ще ви разкажа за щастието. Какво е щастие, какъв е смисълът му, как можем да бъдем щастливи и какво да направим, за да го имаме в живота си. Мисля, че това интересува и вълнува всеки един човек. Погрешно са ни накарали да вярваме и да смятаме, че щастието, например, се купува с пари, или че щастието е нещо, което се постига чрез движение към определена цел, или че щастието е нещо, което трябва да си заработим, нещо, което, както казах, трябва да постигнем, че щастието е трудно достъпно, че то не се случва просто ей така и че са необходими определени условия, за да бъдем щастливи. Един вид са ни казали и са ни накарали да повярваме и такива убеждения са ни втълпили и нашите родители, и обкръжението, в което се намираме, и моралната и ценностна система на света, в който живеем, че щастието просто е трудно достъпно, че се отдава с усилие и че всъщност това, което ни заобикаля, не е предпоставка за щастие и ние трябва да го променим, по някакъв начин да манипулираме реалността, по начина, по който ние желаем, за да може тя да стане удобна и комфортна за нас и тогава само ние можем да бъдем щастливи. Да, обаче, според Бог, според мен, според съдбата, според живота, вземете каквото и да е название за творението и за Вселената, това не е така. Вселената е творена, за да бъде щастлива. Тя е утроба, предизвикваща щастие. Тя е място създадено за уют, за комфорт и за щастие. И тя е добре такава, каквато е именно сега. Отблъсквайки се именно от тази перспектива, че нещата вече са добре, че аз съм добре и че мога да бъда щастлив сега, аз всъщност мога да предизвикам щастие у себе си. Да, правилно чухте. Ние сме творци. Ние можем да създадем, да предизвикаме щастие у себе си. Как да го направим това? Много е просто, много е лесно. Има много хора, които го правят, но не във всеки един момент от живота си, защото много от нас, почти по-голямата част от населението на планетата, вярват, че можем да бъдем щастливи, както казах, само в определени моменти, частично, а не изцяло. Но всъщност Вселената и така наречената утроба, спомената също и в книгата ми Природа божествена, по любовта ще я познаеш, тя е създадена да създава щастие във всеки един миг, защото всеки един миг е щастлив и защото всеки един миг е добър и защото всеки един миг и момент е творен за човека от добра ръка, така наречена, и тази ръка се протяга към нас, за да ни даде благо, за да ни благослови, за да ни създаде добри условия за процъфтяване. Само че поради определени настройки в ума и така нареченото сиво съзнание, отново описано в споменатата творба Природа божествена, по любовта ще я познаеш, за която може да получите безплатен достъп до първите 20 страници, като се свържете с мен от дадените по-долу линкове и реквизити. В това сиво съзнание то ни кара да вярваме, че щастието никога не е пълно. Знаете, това е много популярна поговорка, много популярен изказ, който се използва в много ситуации. Няма пълно щастие. Ами абсурд, ще ви кажа честно.
Не се страхувам да го кажа, това е пълен абсурд. Вселената ни се смее, когато ни чува да казваме това, защото Вселената е винаги усмихната и тя иска от нас точно това, да бъдем щастливи. И когато тя ни дава определени условия, определени обстоятелства, които ние наричаме трудни, мъчни, водещи до нещастие, всъщност тя ни обича и тя иска да бъдем щастливи. И ние сме нещастни не защото тя ни дава нещо лошо, не защото нещата се получават зле, не защото се случват някакви непредвидени обстоятелства, които ни разклащат или които ни изкарват от пътя си, а защото ние виждаме тези обстоятелства по начин, който е сив и недоволен. Ние сме недоволни от това, което живота ни преподнася. Няма да обобщавам, може би има хора, които винаги и във всички случаи са доволни от живота си. Много ще се радвам, ако има наистина такива хора. Признавам си, че аз не съм такъв човек винаги и вървя по този път сега. Научих се да го правя все по-често и все още се уча. И така, за щастието, то е перспектива, то е начин да видим живота щастлив, то е усмивката, която даряваме за щастливата съдба, която имаме. Това е написано и в споменатата по-рано творба, която написах, която е боговдъхновена. Можете да се разсмеете на това, но всъщност Бог присъства във всеки един от нас и за мен да бъдеш боговдъхновен не означава да си с нещо много по-различен и много по-специален от останалите. Означава просто да бъдеш жив и да твориш живота си в доброта, в щастие и в красота. Това е, което Бог иска от нас, да създаваме още красота, като вярваме, че животът е добър, че ни преподнася, така да се каже, лимони, за да си направим лимонада, но всъщност той ни преподнася не лимони, а цветя, от които ние можем да си сплетем цветна градина. Как? Ами както казах, като се усмихваме и най-вече като се смеем. Защото смехът е щастие. Да, правилно чухте, в този случай хората оцелиха, познаха вярното писание, това, което е било написано преди много време като свето писание и се е наричало по мои данни думата радостна, първа част. Имало е и други следващи писания, които са описвали какво може да се случи с земята, ако тя потъне в нещастие и започне да се злоби на своята съдба. Но за това ще говорим някой друг път. Сега темата е за щастието и за това как ние можем да сме щастливи. Ами като видим, че всяко едно обстоятелство в живота ни, всяко едно условие, в което сме поставени и дори всяка една така наречена трудност е благословия, е добро именно сега. Не забравяйте да се усмихнете и да се засмеете на съдбата си. Това е щастието. Да се ухилите с зъби и просто да бъдете щастливи. Да, толкова е просто. Ние сами сме залог за своя успех. Успехът идва, когато ние сами предизвикваме щастието в себе си, като се усмихнем на Бог и на това, което Той е сътворил за нас именно тук и сега. И дори на пръв поглед някои неща да не ни харесват и да смятаме, че не сме добри, това е просто, че не сме добри и че тези неща не са добри, това е просто заблуда, защото всъщност всичко около нас е щастие. И ви уверявам и ви убеждавам, че ако успеете да видите дадена трудност, дадено обстоятелство, даден факт от човешкото съществуване като добър, като носещ добрини, като щастлив, като създаващ добри условия за живот и му се усмихнете на това обстоятелство или на този факт от житейския си път или житейския път на другите хора и се зарадвате за него, за това обстоятелство, за дадената случка, вие всъщност ще видите в това нещо, в това събитие или в този факт, ще видите
уникални неща. Ще видите неща, които не сте забелязвали до сега. Ще видите как то всъщност е забавно. Ще видите как всъщност то носи добрини. Това е магията на Бог. Да прави добрини. Бог е в нас. Ние можем да правим добрини, като се усмихваме на образа си в огледалото всеки ден, всеки миг, всеки час. Не въпреки всичко, а благодарение на всичко. Благодарение на всичко, което е създадено за нас, което е творено за нас с любов. Обичта ни обича. Вярвайте в това. Вярвайте в себе си. Себе си означава да бъдеш щастлив. Това е новото себе. Не това, което се говори в хилядите курсове по личностно развитие, да дойдем на себе си, да се върнем при себе си. Не това, което психолозите се опитват да ни убедят. Не това, което всичките агитки зловредни от обществото, от медиите, от новините се опитват да ни втълпят, че да бъдеш себе си е да бъдеш някакъв набор от желани качества, които са представени в ума като единствените, които ще ни доведат до добри обстоятелства. Например, да бъдем уверени, да бъдем упорити, да бъдем трудолюбиви, да бъдем не знам си какви си, да бъдем по-отворени към света, да бъдем по-разговорливи и комуникативни и някакви такива неща. Не това е истинското себе на човек. Истинското себе на човек е да се усмихва, да бъде щастлив, да се радва на съдбата си. Радостта е себето. Радвайте се. Бъдете като телци, които са се разиграли в обора. Това, ако го разпознаете, е един цитат в Библията, който е бил преиначен като телци сте. Да, но под телци се разбират, че телетата са весели, те си играят в обора. И това е, което Господ е казал на нас, а не така, както този цитат се представя в момента. В момента го нямам точния цитат пред себе си, но на който му е интересно, може да ми зададе въпрос отдолу или да се опита да го потърси сам. Или ако не го открие, аз мога да се заема с тази задача и да го публикувам и всъщност да напиша срещу него истинските думи, които са ми били дадени в книгата. И така, това е. Пожелавам ви да бъдете щастливи, пожелавам ви да бъдете добре. Вие вече сте добре, вярвайте го. Носете себе си в себе си, защото истинският аз е това да се радваме на битието, да ни носи наслада и ние да се опиваме от тази наслада. Това е да бъдем благословени. Не някакви бъдещи благослови, някакви очаквани мечти да сбъдваме за обстоятелства, които са представени като единствено възможни да ни направят щастливи. Не. Тук и сега е щастието. Радвайте се, бъдете добри. Любовта е с вас. Тя е тук и сега. Ако искате да получавате още такива послания и разяснения за това какво е божествената любов и как да изцелим живота си, както казах, можете да се абонирате за канала или да последвате страницата ми във Facebook, която ще намерите отново в описанието по-долу. Обичайте се още веднъж, обичам ви и до скори срещи. Животът е цветен, насладете му се.